Светогледът на Ренесанса е богат. Идеите му са разностранни, а някои от тях съдържат и противоположни тенденции в мисленето на епохата. В опростен вид, някои от най-важните от тях може да бъдат предадени последния начин. Образец за ренесансовата култура е античността. От нея идва възобновения интерес към човека, към преодоляването на противоположността между тяло и дух, зададена от средновековието. Но това не означава отказ на Ренесанса от християнството. Напротив, Атинската школа на Рафаела е поръчана за апостолическия дворец на папите във Ватикана. Сред величествените три измерни тела по античен образец в ренесансовата живопис и скулптура са и великолепните изображения на Мадоната, Исус и могъщите библейски сюжети от Стария и Новия Завет. От една страна, ренесансовите творци наследяват средновековното мислене, според което природата и човекът са знак на Божия промисъл. От друга страна обаче, за тях самата природа е Бог. Природата е Бог в нещата, казва Джордано Бруно, а за Леонардо да Винчи живописта е законна дъщеря на природата, защото е създадена от природата. Но пък хуманистът Марсилио Фичино 1433-1499, например, изцяло споделя християнското философско разбиране на красотата, и то в коментарите си към творба на античния философ Платон. Душата в един миг възприема цялата грамада на тялото по духовен път и в безплътен образ. Това, което се харесва, е приятно на всеки, а онова, което е приятно, то е и прекрасно. От това следва, че любовта е насочена към нещо безплътно и че самата красота е по-скоро някакво безплътно изображение на нещото, отколкото телесен образ. Завръщането на тялото и радостта от живота. След средновековното аскетично отношение към тялото като към убежище на греха и тленността, което стои неизменно по-ниско от човешкия дух и добродетелта, светогледът на Ренесанса връща тялото и всичко свързано с него сред важните неща и ценностите. Жизнелюбието и радостта от живота, удоволствието и смехът, стремежът към щастие и благоденствие съвсем не са чужди на ренесансовия човек. Тази черта от светогледа виждаме най-ясно в Декамерон на италианеца Джованни Бокачо 1313-1375. В един от шедьоврите на френския ренесанс Гаргантюа и Пантагрюел на Франсуа Рабле 1463-1494. В образа на Санчо Панса от великия Дон Кихот на испанеца Мигел де Сервантес 1547-1616 година. Thank you.
човекът в културата на Ренесанса е едновременно универсален и индивидуален. Италианските хуманисти поставят човека в центъра на света. Нещо повече, те твърдят, че именно Бог го е поставил там и му е отредил сам да изгради себе си по силата на своя собствен избор. Ето редове от знаменитата реч за достоинството на човека на хуманиста Джованни Пико дела Мирандола, 1486 година. Тогава Бог приел човека като творение с неопределен образ и като го поставил в центъра на света, казал: «Не ти даваме, о Адаме, нито определено място, нито собствен образ, нито особено задължение, за да имаш и място, и лице, и задължение по собствено желание, съгласно твоята воля и твоето решение. Образът на останалите творения е определен в пределите на установените от нас закони, но ти, неограничен от никакви предели, ще определиш своя образ по свое решение, във властта на което те предоставям. Поставям те в центъра на света, за да ти бъде по-удобно да обглеждаш оттам всичко, което е в света. Не те направих нито небесен, нито земен, нито смъртен, нито безсмъртен, за да се формираш ти сам, свободен и славен майстор, в образ, който ти ще предпочнеш. О, висше и възхитително щастие на човека, комуто е дадено да владее това, което пожелае, и да бъде това, което иска». Затова и не е случайно, че тъкмо италианския ренесанс открива индивидуалността на човека за разлика от традиционната култура преди това. Хората в градовете са обитавали тясно общо пространство, където всяка от важните дейности на човека в обществото е била публична. Развивала се е пред очите на другите в динамични и променещи се исторически обстоятелства. От тук и силата на собствения избор, изобретяването на собствения живот, явление, заради което в средата на 19 век швейцарецът Якоб Бурхард в монументалния си труд «Култура и изкуство на Ренесанса в Италия» нарича гражданина на Ренесансова Флоренция или Венеция първородният син на днешна Европа. Науката се отделя от средновековния религиозен светоглед. В епохата на Ренесанса се осъществяват революциите в астрономията и физиката. Откритията на Николай Коперник 1473-1543 и Галилео Галилей 1564-1642 променят представата за Вселената и света, поддържана от църквата. Вместо готовите истини и църковните догми, англичанинът Франсис Бейкън 1561-1626 извежда на преден план метода на опита, експеримента и наблюдението в науката. Движението от частното явление към общия принцип, норми на изследването, които науката следва и до днес. Философията също ражда съвсем ново мислене за света и Вселената. Достатъчно е да споменем дори само идеите на Николай Козански 1401-1464 за безкрайността и на Джордано Бруно 1548-1600 за безкрайната Вселена. В епохата на Ренесанса се появяват и зародишите на това, което днес наричаме науки за човека, а техните корени също са наследство от античността. История, риторика или ораторско майсторство, граматика, поезия, чието изучаване е било цел на хуманистите.